за Любчо патрона и за неговата жена Николина. Поздрава продължава за Любчо патрона на Вакарел шампиона. Има много да го гледате, ама не може да го стигнете. Той е един и един ще остане. И за неговия син Илиян шампиона на Вакарел, и за неговата жена Таня, принцесата. Тоди поздрав е от Стоян за неговия брат Любчо и за неговия син. Този поздрав е от Стоян за неговия брат Любчо и за неговия племенник Илиян, и за неговите дъщери принцесите Деси и Данча, и за техния баща Любчо патрона. Поздрав от брат му Стоян, и за дъщерите му принцесите, и най-вече за Любчо патрона и за неговата жена Николина. Поздрава продължава за Любчо патрона на Вакарел шампиона. Има много да го гледате, ама не може да го стигнете. Той е един и един ще остане. И за неговия син Илиян шампиона на Вакарел, и за неговата жена Таня, принцесата. Тоди поздрав е от Стоян за неговия брат Любчо и за неговия син. Този поздрав е от Стоян за неговия брат Любчо и за неговия племенник Илиян, и за неговите дъщери принцесите Деси и Данча, и за техния баща Любчо патрона. Поздрав от брат му Стоян, и за дъщерите му принцесите, и най-вече за Любчо патрона и за неговата жена Николина. Поздрава продължава за Любчо патрона на Вакарел шампиона. Има много да го гледате, ама не може да го стигнете. Той е един и един ще остане. И за неговия син Илиян шампиона на Вакарел, и за неговата жена Таня, принцесата. Тоди поздрав е от Стоян за неговия брат Любчо и за неговия